Откраднаха товарен автомобил във Враца. Сигнал за деянието е подаден вчера около обяд в областна дирекция на МВР в града. След бързи издирвателни мероприятия е установено, че автомобилът се движи по главен път Е79 от Враца за Мездра. След спиране на автомобила в Мездра е установено, че е отнет от 42-годишен мъж от града, криминално проявен, осъждан и без свидетелство за управление. Пробата с техническо средство е отчела положителен резултат за употреба на амфетамин и метадон. Образувано е досъдебно производство. Мъжът е задържан с мярка за задържане до 72 часа.